Спомнете си този първи ден, в който отивате на работа, някаква много желана работа, нещо, което сте искали да се случи. Онова усещане за несигурност, нещото, което не знаете какво ви очаква, искате да е хубаво, дали така сядате на бюрото и малко като мен сега не знаете къде си сложите ръцете, попадате в една нова ситуация, но много искате да го направите. И тогава в тези първите периоди, първите дни даваме най-доброто, на което сме способни. Даваме всичко така, че да постигнем това, което искаме. Но защо е така? Много просто е според мен. Защото ние вече виждаме тая по-добрата картина от тая наша нова работа за семействата ни, за нас самите, за новите приятелства, за новите контакти. Ние вече сме го нарисували, знаем, че искаме това нещо да се случи. И затова даваме най-доброто от себе си. Да, обаче не. Съвсем скоро след това разбираме, че колкото и добре ние да се справяме, ако ние нямаме среда, ако ние нямаме хора около себе си, с които имаме еднакви принципи, с които споделяме едни и същи неща, които искаме да ни се случат, то на практика нищо дългосрочно не може да стане. И моята тема днес е как се създава мащабно обединение. Всъщност то се създава като всяко едно друго обединение, дори с един човек. Дори с нашите половинки, дори с нашите приятели, с нашите колеги в офиса. Въпросът е хората да намерим едното нещо. Едното това голямото нещо, което може да застане над всички останали неща и да махне настрани това, което обичайно разделя хората.